Nicolini, the president of the Italian Association of the Luthiers. Делегация от Дидимотика, Гърция, водени от господин Христо Валантис Карафаизис, заместник кмет. The delegation from Didimotica, Greece, led by Mr. Chrysovolantis Karafaizis, deputy mayor. Приятелския ни град с големия фестивал Градът на хилядите цветове, град Ксанти, Гърция, господин Михаил Цепели, заместник кмет, Анастасио Тарани, заместник кмет и Мариос Цормопадини, заместник кмет. И нека шествието на аромата и красотата, шествието на царица Роза, да започне сега. And let the parade of aroma and fragrances start now. Let's welcome Queen Rose. Уважаеми присъстващи, да посрещнем царството на Казанлък, царицата на долината, царица Роза Мария Шамбурова и нейните подгласнички Константина Костадинова и Таня Чепилска. Край тях красят свитата на царица Роза, балерините от балетна школа Падекре с ръководител Кремена Костова. С изящество, талант и вдъхновение балетна школа Падекре вече години наред е сред най-ярките балетни школи